спечелим всички златни медали в Унгария. Теди ще стана първа на всичко. Жалко, че няма парична награда, обаче все пак вярвам в нея. И вие вярвайте. Взела си я портокалов сок. Не забравяй това нещо. Остана викаш, нали? Може би третото е, може би третото е на път. Много е. Супер. Дай ми ще движим. Купаваме Шанел крем. Хубаво го виж разгледа, да, Шанел. Мога да покажи го близък кадър. Това нашата уважаема съдийка го използва. Затова изглежда толкова млада, на 20 изглежда. Ще не може да изгледате годините просто. Не ме снимете въобще. Какъв крем е, братче, жълтен? Дръж! Златен е. Златен е. Има злато вътре. Това е странно. Кажа най-кажа. Ама много странно е. Я го пробвай пръста ми, остана ми на плъс. Чакай да видим. Минахме от Шанел, преминахме на вина. Кво е това? Водка. Генерака. Първо си взем от този, на халитета, и го отворя ако трябва. Чиста българка, но... Сара обеща да ми купи за рождения ден такива чапинки. Обещала съм. Аз все още вярвам, че ще ми ги вземе, но... Добре, чакам втория полет, нали? Да. Толкова ни кълзови са? Ни най-малко. Отиваме към самолета. Делегация се пристига. Я затворете да видим, може би ще ни обясни. Не. Дойде да ни помогне, да ни покаже къде трябва да се сложи. Добре. Но тези стои вътре. Много добре. Останах сама в колата. Ама много добре просто. Чудно. Добре, няма и пак обърнах на посока. На аварийките пускай. Ето тук Зоонок, виж погледни, в момента Зоонок е ето тук нитре. Знаеш ли какво може да направим? Ние сега да сме тук, нали? А, ние сме тук. Добре, дай да сме. Станахме ли правилния път? Да, правилно. Надявам. Връщаме се, сега ще се върнем. Сутък се връщам. Ради ми, тещо наляво отива там. Оцелихме пътя. Само че на магистралата е черна уличка. Тя кара кола. Да, но. Ще стигаме на състояние. Надявам се. Чакай, има път, ама къде отива? Няма път бе, хора. Ми това е път, какво е? Ми къде в реката ни е сега? Не, надявам се, това е. Глупости. Ми какво ще прави? Чай да питаме жената, фери го. Чакайте, че ще умреш. Пътя! Сара, моля те, излезе. Така, няма как. Ферибот. Трябва да чакаме. Много интересно, мисля, че. Такова състезание не съм имала никога при живота си. За всичко има първи път, естествено, да е, но... така да е.
Айде, ека надясно. Качваме се на ферибота. Само ние сме, може да спрете някъде в средата. Моля ви, не бъдете към края повече. Добре, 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 стига толкова. Единствени сме, бе, човек. Ще спреме ли? Единствени на цели ферибот. А, не, това е супер яко. Аз съм на ферибот. Вау, на фери сме. Никога не ми се е случило такава. Нещо ми се че няма да се случи. Много е яко това. Единствени на целият ферибот. Ние сме випове. Така. Колко километра пишеш е на целият? Пътя? Треньор е доволен. На лице. Лице тук е. Готов да побеждава. Естествено. Ето го вече. Надясно, табелата. Беч. Прасна посок сме и ще стигнем, надявам се. Добре. Най-сетне пристигнахме. Драва хотел. Пристигнахме в залата и отиваме малко да потренираме. Малко гимнастика. Еди, как си? Айде, хубаво разтягай. Да се отварят краката. Добре, тренировката свърши. Прибираме се в хотела. Супер сме. Тя гъбички не че се виждат, но... Ба, да. Яко тук, виж по-яко. Да, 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 да. Добре, ние си забравихме ключа на рецепцията. За това отиваме към рецепцията. Да. Която е в другата заграда, естествено. Към това. Дойдам се включа в партито. Тук, откъде идва? Съседния хотел. Ами може да отидем, ако искаш. Да ти пратя видеото. Не си, че когато си гладен. Да знаеш. Това е десника. Но кой е това? Нищо не ти разбрах. Добре, взехме... Първо си забрахме картите на рецепцията. Второ, взехме някакви карти, ама да знаем дали са нашите стаи. И трето, като си тръгвахме, хората търсеха някакви ключа. Съмнителна история. Съмнителна история, сега ще видим, може да ни извикат. Добре, надявам се да са. Добре, то се слага по ръка. Да, слушай карта. Вау! Сега се намерим месец тук. Че си взема кухари? Тук не е студен. Да, я се сетих.